фаш крокодила с голи ръце и трябва да го пренесеш в друга клетка. Кой е пренесъл най-много крокодили, то печели битка. Да, подобно нещо от такова. Да, някаква налог ми дай. Survivor. По-тежко от Survivor. Много да не е това. Не, много по-тежко, не. Много по-тежко от Survivor. Сега ще ти кажа, игри имахме, примерно, ние крокодили. Заградено, ти отиваш, фаш крокодила с голи ръце и трябва да го пренесеш в друга клетка. Кой е пренесъл най-много крокодили, то печели битката. Копале, той е твой приятел. Да ти е казал, да идеш на кастинг, не те харесва. Не ми е приятел, той просто не ти е приятел. И израснал с испански. И братле, отиваме ние и се почва. Брат. Паяци, от най-големите паяци е тия, като тарантула, както се казва. Той е жив и сипва ти върху тебе 200 паяка, ти трябва да ги фанеш или с ръце, или с уста и се пренася в други съдове. Едно прасе, разцепено на средата, играта се казва канибал. Ти отиваш с ръцете си ти отзад с белезници. И с уста трябва да събереш месо. Ти да събереш месо, после в един леген голем кръв ти пиеш, отиваш, трябва да пълниш едни колби. Свинска кръв? Да. Бах ти доброто реалити, бе. Не, смисъл, не знам дали е добро, но звучи... Брута. Значи имаше участници, най-големите раци. Да. Те изсипват върху тебе, ти седиш в един кръг. Върху тебе има един съндък огромен, отварят съндъка, върху тебе падат най-големите раци. Да. Ти трябва да го захапеш, той е жив, да го подеш в устата на другия. Стига. И той, ти като си го захапал, той това с щипката, и другия като го захапе, той и направо разпълни. Имаше счупени зъби на участници. Ме беше сцепило. Да, сцепена устната и езика. Такива някакви други. Що не каза, че не искаш да участваш, бе? Не, брат, аз ще викам, като го видях за какво викам, чай видим докъде ми е лимит. Стига, бе, не ти ли трябвало популярност? Не. Аре, бе. Не, иска да си видя лимита, брат. Винаги съм си мислил, че ти неща спрат само за популярност. Не, знаеш какво, аз го осъзнах, още първото реалити това да бех, осъзнах, че след 3 месеца ти си никой.